От Сдружението Левски на левскарите призоваха за оставки в клуба. Председателят му Димитър Костадинов сподели на пресконференция, че лъжците на високите етажи при сините трябва да бъдат изобличени и да напуснат стадион Георги Аспарухов. Ако старши треньора Станимир Стоилов и изпълнителният директор Ивайло Ивков ни лъжат или заблуждават във връзка с тези оферти, или във връзка с каквото и да било в тяхната работа до момента, да поемат отговорността, която подобава на левскари, и да подадат оставки, без никакви претенции за неустойки към клуба. Ако обаче се окаже така, че мажоритарният акционер не е казал истината или ни е излъгал за пореден път, нека и той да поеме тази отговорност, като истински левскар, и тъй като той не е служител на клуба, да депозира притежаваните от него акции в клуба и те да станат собственост на нашия клуб. Очевидно някой лъже в Левски и ние настояваме да разберем кой е той и още повече да поеме отговорност за това.